сърцето на нашия любим град тече трансформация, която се усеща на всеки ъгъл. Пулсът на прогреса се усеща по всички улици, създавайки промяна. И все пак, на фона на тази еволюция, ние се намираме в преломен момент. Високите сгради, които украсяват хоризонта ни, са нещо повече от архитектурни чудеса. Те олицетворяват мечтите и стремежите на един процъфтяващ метрополис. Всяка постройка е свидетелство за човешката изобретателност, паметник на нашата колективна визия, сложно вплетена в нашия градски пейзаж. И все пак, сред този динамичен пейзаж се сблъскваме с призраците на нереализираните амбиции. Скелетната рамка на онова, което е трябвало да бъде, е ярко напомняне за тънката граница между прогреса и съхранението. Тя ни подканва да се замислим за цената на нашите градски мечти. Мълчанието на тези забравени структури говори много, напомняйки ни за отговорността, която носим, за средата, която формираме. В тихите кътчета на нашите квартали се сблъскваме с един фин контраст. Непрекъснатото издигане на гиганти, създадени от човека, които грациозно се извисяват над дърветата, със свидетелство за избора, който правим всеки ден. Но не всичко е загубено. В сърцето на бетонната джунгла са останали огнища на живот и жизненост. Нашите паркове, в които смехът хармонира с шумоленето на листата, а мечтите разцъфтяват. Тук, в тези зелени кътчета, ние преоткриваме същността на общността, връзките, които ни свързват с нашите корени. Те са топтящото сърце на нашия град, където поколенията се събират и миналото прегръща бъдещето. А отвъд града винаги бди един пазител – Витоша, древен страж, свидетелство за устойчивостта на природата. И все пак, дори тук се простира вечно протягащата се ръка на експанзията, напомняйки, че изборите ни се отразяват далеч отвъд границите на града. Витоша е живото напомняне, че като стопани на околната среда трябва да балансираме между напредъка и опазването й. Всяка положена тухла, всяко паднало листо пишат историята на нашия град. Тя призовава за баланс, за управление, за бъдеще, в което прогресът уважава люлката, от която е произлязъл. Нашият градски пейзаж не е просто платно за развитие, а свидетелство за способността ни за съзнателен растеж. То е отражение на нашия ангажимент за град, който процъфтява в хармония с природата. Това е нашият град. Пулсът му отеква във всяка наша крачка. Нека да създадем път, по който градската мелодия да хармонира с шумолящите листа, а децата на нашите деца да намират утеха в прегръдката на процъфтяващи зелени кътчета. Заедно можем да се погрижим за създаването на пейзаж пълен с живот. Заедно можем да гарантираме, че нашият град ще стане свидетелство за красотата на баланс.